смешно. Чакай сме, ако не, дайте да намерим кой е откраднал парите, нещо, банката, нещо. Ми явно това е фалшив куфър, дубликат. Некой е бил доста добър крадец. И да ти откраднал някакво стаем, защото да сега няма полиция тук. Да, да. Трябва да различни този случай. Оп, трябва да бягам! Ще трябва да намерим кой е убрал банката. Трябва. Как е името на банката? А, така. Убей, добре. Банка, убей, обир. Намерих много хора. Откраднал го е човек на име Иван Георгиев. И другият съучастник е Георги Иванов. Тие са много жестоки кръци. И пишете са да. Да. Трябва да ги намерим и да вземем парите на всяка цена, защото това на живот и смърт. Те пари жени, трябва много. Хайде ги търсим. Хайде. Ще трябва да проследим номера, искате ли? Да, айде, трябва. Да. Да, май ще ни прецака. Айде, гледаме ние да го гледаме. Айде. Остава, момчета. Ей, хора, само имам да ви кажа нещо. Тъй като аз съм шефа и според мен половината трябва да е едно от игра. Така ми играта. Компрето е! Липто! Бегам. Ще ви намеря копалета! Бягай! Какво стана от тук? Ти как мислиш, какво стана? Пребаха ли те? Да, жестоко. Трябва да направим. Да си вземем парите. Трябва да се обединим и тия малки недорасли педерачета трябва да ги убием. Какво ти направите? Убиха ли те? Да. Добре, нека да си вземем парите. Хайде. Добре. Ела тебе, петерачета. Не, няма да кажа. Кажи бе! Кажи бе! Смачкаме, ей! Кажи къде е брат ти, бе! Няма да кажа. Ще те законяме, ей, жив! Жив ще законяме, бе! Законя като прасе! Къде си тръгнал? Кажи къде е брат ти, бухук! Няма да кажа. Не стига, че ме пребахте. Няма да кажа. Аз съм шеф, а ви ме пребахте. Кажи къде е брат ти, бе! Кажи къде е брат ти! Няма да кажа къде е брат ми! Кажи!
Кажи къде е брат. Няма да кажа да къде е брат ми. Кажи, ще убием момче. Ама не знам за къде избегам, не знам. Знам къде живее, обаче не знам къде. Къде живее? Кажи къде живее. Къде живее? Ивайло Василов, улица 2. Усни готово. Айде,